Днеска учебници ще носиш ли? Не. А нова чанта имаш ли вече? Не. Не съм взел. Да ще взимате ли? Не мисля, че... Не. Пролил съм сладко, не конфитюра, сладко, от праскови. И съм донесла един буркан, ако ви хареса, докато има още праскови по магазините да направя пак. Добре. Защото от една доза биват 3 буркана. От 15 праскови. Че е яко. И го ударих в кухнята на маса. Деро, виж аз съм... Къде са рибите? Там са. Зад вратата. Не ги виждам. Дедо, гледай. Това човече като натисна един бутон, гледай какво става с него. Нали той палачо, гледай това. Цветеното пръст. Аз съм пръсе. Мишка, човече. Он червения стол за тебе ли? Не, аз имам то синя. Не, тук и тук. Не, аз седа на мама. Който и да е той. Но обаче този повече. Ако е свободен. Искам. Колко часа трябва да си там, бал? 10 без 20. Не, като е 10 без 20. Не, вече е 9:20. Чакам тати. Тати ти си знае да се къп. Да. Есо. О, Шанел номер 5. Кой? Кой го донес? Не знам, мама е. Баба Люси, ще я видим или не спи ли си отидите? Мисля, че ще види. Да, ще види. Къде да знаеш, още ли е на море? Да. Да. Не, върна се. Извинявам се. Ти приготвил ли си всичко? Не, то не трябва нищо, трябва просто... Слънчогледа.